минути до настъпването на астрономическата пролет. Започват късните новини. Аз съм Полина Гергушева. Ето водещото от днес, 20 март. Един загинал и няколко души с опасност за живота след масовия бой в Казанлък мобилизираха жандармерията, за да няма нови сблъсъци. Таванът на наценките за основни храни. Ако търговците не сложат такъв сами, държавата все пак ще го направи. Всяка бюлетина пред камерата. ЦИК с указания как да се случва видеонаблюдението. Знакова среща в Москва. Си Цзиньпин при Владимир Путин. Отново размирици в Париж, след като правителството оцелява вота на недоверие заради спорната пенсионна реформа. Масов бой между два ромски клана посред бял ден в Казанлък завърши с един убит и няколко тежко ранени с опасност за живота. А в този час жандармерия е разположена в две села в община Павел Баня. Защо и как се стигна до бруталния побой? Въпрос към Теодора Христова, която е в село Маново. Добър вечер. Точно така, в момента се намирам в село Маново. От тук е и загиналият след побоя в Казанлък. След инцидента представители на полицията бяха ангажирани да охраняват село Тъжа и село Маново, защото двете фамилии, които са замесени в свадата, са точно от тези населени места. Познати на фамилиите разказват, че враждите между тях са започнали преди много години. Преди време са подписали протоколи в полицията, с които се съгласяват да прекратят всякакви конфликти, но ето, че днес положението между тях ескалира. По непотвърдена информация знаем, че последният проблем, който се случва днес, е предизвикан от видеа в социалните мрежи. Повече за случилото се чуете в репортажа. 14 часа. Два буса и няколко автомобила спират на улицата до пазара в Казанлък. По улиците започват да вървят около 30 души с мутики, брадви, бухалки и ножове. Два ромски клана след минути трябва да се явят на дело в съда, но внезапно започва улично правосъдие. Ние не сме минали. Отивахме, бяхме на съд. Те ни видяха и ни нападнаха. При боя загива един, след тежка черепно-мозъчна травма. Четирима са откарани в тежко състояние в болницата в Стара Загора, а в Казанлъшката болница още двама. Единият е с наранявания на главата, обработени са раните, настанени за стационарно лечение. Другият пациент е с нараняване на гръдния кош, с проникване в гръдната клетка, обработена е раната, сложене на аспирации. Образувано е досъдебно производство по случая. Има задържани 11 лица и 3 автомобила в близост до мястото на събитието. Саморазправа между двата клана имаше миналата година през октомври. Отново в Казанлък, на метри от полицията. Полицейските патрули остават и към този момент тук в Маново, за да следят да няма предстоящи сблъсъци отново между жители от двете села. Теодора Христова с последните новини след масовия бой в Казанлък. Поредна гонка с автомобил с мигранти, шофьорът, сръбски гражданин, самокатастрофира и загива на място. Инцидентът става минути преди полунощ. На 20 км от сръбската граница лека кола не спира на полицейска палка. Започва преследване и приключва на първата отбивка. В колата има 16 чужди граждани без документи. Откарани са в 3 болници в София. Обещах, че няма да пропускаме мигранти, които да преминават през територията на страната. Дали е на турската, дали е на сръбската граница, през цялата територия на страната ще противодействаме. Това е поредният случай, в който е направен такъв опит за противодействие, довело се до задържане на мигрантите. Битката с инфлацията – водеща финансова тема и днес. Ако търговците сами не наложат таван на наценките върху основните храни, едва тогава държавата ще направи това, призна министърът на икономиката в ефира на BTV. Защо господин министър Никола Стоянов обясни, че размерът на ограничението зависи от продуктите, които ще обхване, но ще важи и за големите, и за малките търговци.
Средно надценката на хранителните продукти в този малък квартален магазин в Благоевград е около 20%. Собственичката е скептична към намерението на властта да се наложи таван. Нашите надценки така или иначе не са много големи и може би ще повлияе на минималните печалби, които регистрираме напоследък. Предаването «Защо господин министър», служебният министър на икономиката обаче беше категоричен. Таван на надценката по магазините ще има. В началото мислехме за 20 до 25%. Последното изказване, да, вицепремиера, по-скоро последно време клониме към 10%. Това, между другото, е много свързано и с това колко на брой ще бъдат тези продукти. Ако е по-широк кръга от тях, най-вероятно процента ще е по-висок. Ако е по-тесен, ще е по-нисък, но ще се обсъжда. От Българската стопанска камара предупреждават, че това ще изкриви пазара и ощетени ще са потребителите. Големите предприятия в сектора с търговия на дребно с храни и напитки са 10-15. Имаме още около 40 000 малки предприятия и дребни търговци. Може да се окаже така, че една подобна мярка всъщност ще даде конкурентно предимство именно на големите търговски вериги. Бизнесът предупреждава, че ако се сложи таван на надценката, то тогава от рафтовете в магазините ще изчезнат скъпите и качествени продукти. А как стоката в кварталния магазин да се запази на ниски цени? Смятам, че е редно да проконтролира търговците на едро, от които ние сме зависими, съответно и веригите, от които също сме зависими, и така си определяме нашите цени. Очаква се всички детайли по мярката за надценката да са готови до две седмици. За BTV новините, Митю Маринов. Недоволство от бизнеса и синдикатите след предложението на Финансовото министерство за скок на минималната заплата с близо 45% през следващите 3 години. Работодателите се обявиха против административното увеличение, а синдикатите срещу намерението то да е от следващата година, а не от тази. 780 лева минимална заплата и то преди данъци и осигуровки. С толкова разполага месечно помощник-възпитателят Йоана Велчева от Мездра. Тока ми е 100 лева. Плащам газ, телефон, лекарствата ми всеки месец, които ги вземам. И за прехрана нищо не остава. Парите до никъде не стигат. Жената признава, че за да се справи, се налагат икономии. Лишаваме се от млеко, от сирене, от кашкавал. Намалили сме месото, плодове, зеленчуци също сме намалили. Директорът на Общинската детска градина, където работи Йоана, подкрепи идеята минималната заплата да расте. Част моите колеги наистина не успяват и изнемогват, особено тези, които са с по две деца. Бизнесът се обяви против административен скок на най-ниското възнаграждение и заяви, че заплатите не са спирали ръста си. В частния сектор е 17,7 за последното 3 месечи на годишна база. Не се задоволявайте с минимална заплата и не чакайте държавата да ви вдигне доходите. Повишавайте си квалификацията, работете на няколко места, започнете малък бизнес. Синдикатите също изразяват недоволство. Заради намерението на държавата да замрази минималните доходи през тази година, а да ги увеличи до 940 лева през 2024. Реалистично, разбира се. То най-вероятно е изчислено според това, което е заложено в Кодекса на труда, именно 50% от средната работна заплата. Това бяха и нашите очаквания, между 950 и 1000 лева да бъде според тази формула. Прогнозата на работодателите е, че тази година заплатите в частния сектор ще нараснат с 8-10%. А сега поглед как приключи европейската сесия на финансовите пазари и след новината за развръзката по кризата с швейцарската банка Credit Suisse. Основните индекси отчетоха лек ръст след новината, че най-голямата швейцарска банка UBS ще придобие Credit Suisse за 3,2 милиарда долара. Швейцарската централна банка е готова да предостави още 100 милиарда франка ликвидност за сделката при необходимост. От своя страна правителството обеща гаранции за 9 милиарда франка. Заедно двете водещи финансови институции в Швейцария ще управляват активи за около 2 трилиона долара. У нас остават точно 13 дни до предсрочните парламентарни избори. Вече са ясни и инструкциите към секционните комисии за това как ще става видеонаблюдението при броенето на бюлетините. В края на изборния ден председателят на комисията трябва да сканира специален QR код и така да включи телефона, с който ще се снима. Идеята е ясно да се вижда и обявява всяка бюлетина.
и хартиена и от машината. Общо над 12 000 устройства трябва да може да бъдат наблюдавани в реално време. Централната избирателна комисия направи симулация на този процес и на среща с Обществения съвет. Обученията в страната започват следващата седмица, но ангажираните секционни комисии вече са недоволни. Ако показваме всяка бюлетина, това значи трябва да усъмним. Това просто не трябва да се случва. Доклад на Държавния департамент на САЩ за България. Произволни арести, корупция и проблеми с малцинствата вижда Вашингтон. Докладът е за миналата 2022 година. Общественото доверие в съдебната система остава ниско, се посочва в документа. Вашингтон отчита, че българските власти са предприели стъпки за идентифициране, разследване, преследване и наказване на длъжностни лица, извършили нарушения на правата на човека и корупция. Действията на правителството обаче са били недостатъчни. В доклада е посочено, че през август Софийският административен съд е потвърдил решението на Софийския районен съд, че бившият министър-председател Бойко Борисов, бившият министър на финансите Владислав Горанов и съветникът по връзки с обществеността Севдалина Арнаудова са били арестувани незаконно. В доклада е включен и натискът срещу журналиста на БТВ Мария Цънцарова. Става въпрос за разследването, показващо как някои от депутатите на Възраждане са били вакцинирани срещу COVID-19, въпреки че партията им е провеждала антиваксинационна кампания. Европейските министри на отбраната одобриха плана за съвместно закупуване на боеприпаси за Украина. България не е в тази група, се разбра от изявленията на служебния министър на отбраната Димитър Стоянов след срещата. Еврорешението предвижда осигуряване на 1 155 мм артилерийски снаряда за Киев в рамките на следващата година. За целта са предвидени 1 милиард евро и още 1 милиард за покриване на разходите на държавите, които вече дават на Украина муниции от собствените си запаси. За съвместната покупка на боеприпаси днес 16 страни членки плюс Норвегия подписаха проектно споразумение. България и българското служебно правителство не подготвят допълнително споразумение за предоставяне на допълнителна военна и военно-техническа помощ. Днес заседанието беше обсъден проект за съвместно предоставяне на и придобиване на 155 мм снаряди. България не е част от тази обща обществена поръчка и няма как да бъде част, поради проста причина, че ние не използваме такъв калибър боеприпас. Българската армия не разполага с средства, които могат да използват 155 мм снаряди. Знакова визита в Москва, докато трае руската агресия в Украина. 4 часа и половина продължи разговорът между китайския президент Си Цзинпин и неговият домакин Владимир Путин. Освен двустранните отношения, двамата държавни глави обсъдиха и войната. Нов импулс в двустранните отношения очакват Москва и Пекин. След началото на войната в Украина и последвалите икономически санкции на Запада, Китай стана най-важният търговски партньор на Москва и най-големият купувач на руски петрол. Това е първото посещение на Си след призбирането му за президент и първото за Путин след издаването на заповед за арест от Международния наказателен съд. Внимателно разгледахме вашето предложение за регулиране на острата криза в Украина. Ние винаги сме открити за преговори. Ще обсъдим тези въпроси, включително вашата инициатива. Зная, че следващата година във вашата държава ще има президентски избори. Сигурен съм, че народът на Русия ще ви подкрепи във вашите усилия. В коментар за срещата говорителят на Белия дом призна за укрепването на отношенията между двете страни и нарече Русия младши партньор в тези отношения. Носителят на Оскар за най-добър документален филм Навални с участието на българския разследващ журналист Христо Грозев ще направи ексклюзивната си телевизионна премиера за България този петък в ефира на BTV. Лентата проследява драматичните събития от живота на руския опозиционер Алексей Навални през последните няколко години. Филмът ще бъде излъчен от 20 часа, като зрителите ще имат възможност да гледат и повторение по BTV Cinema в неделя 26 март от 12:30 часа и на платформата voyo.bg.
А в предаването 120 минути по BTV Христо Грозев разказа и за процеса на заснемането на филма, както и за множеството телефонни разговори, проведени по време на разследването. Последното усещане, което имах към края на разговора, е, че след това нищо повече не може по-голямо да ми се случи в кариерата на журналист, защото след такова нещо, какво повече може да. Дори беше малка тъга, че съм стигнал пика на кариерата си. Френското правителство оцеля след драматичен вот на недоверие тази вечер. До него се стигна след серия от остри сблъсъци между протестиращи и полиция заради спорната пенсионна реформа, която управляващите прокараха без гласуване на депутатите. Какво предстои към кореспондента ни в Париж, Десислава Минчева? Добър вечер от Париж. Отхвърлянето на вота на недоверие не е изненада. Изненада беше по-скоро броят на депутатите, които гласуваха за, защото само 9 гласа не достигнаха, за да падне правителството, а с него и спорната пенсионна реформа. Политическата криза, в която навлезе Франция, изкара стотици хиляди хора през последната седмица на улицата и според социолозите в момента 2/3 от французите настояват за оставка на правителството. Напрежението, сблъсъците с полицията, полицейските барикади в центровете на големите градове в момента много напомнят движението на жълтите жилетки от преди 4 години. Следващото голямо изпитание за силите на реда ще е идния четвъртък. За тогава са обявени редица масови протестни акции, а до тогава продължават стачките в ключови сектори, основно в рафинериите. И в контекста на френските традиции въпросът вече не е дали да има обращение на президента, а кога. И само Еммануел Макрон решава колко може да удържи на това напрежение. Десислава Минчева от Париж за спорната пенсионна реформа. В Международния ден на щастието доклад и класация на най-щастливите държави. За шести пореден път начело е Финландия. В топ 3 попадат още Дания и Исландия. А къде сме ние на картата на световното щастие? България е на 77-о място, като тази година сме с 8 позиции по-високо в класацията в сравнение с миналата година. От съседните страни Румъния на 24-то място, Сърбия е на 45-то, Гърция на 58-о, Република Северна Македония на 87-о, а Турция на 106-то място. Класацията е изготвена въз основа на средните оценки на живота през последните 3 години, а сред определящите фактори са здравето, доходите, свободата, липсата на корупция и социалната подкрепа. А само след няколко минути ще настъпи астрономическата пролет точно в 23 часа и 24 минути. Днес термометрите в страната стигнаха до 22 градуса в Монтана, Кюстендил и Благоевград. В деня на пролетното равноденствие, денят и нощта са приблизително равни по продължителност. Всяка година часът е различен и се измества. От 2012 до 2047 година пролетта настъпва на 20 срещу 21 март. Сега следват спортните новини. Спокойна нощ с BTV!